Можеш да прилагаш всякакви иновативни техники за увиване на кожата през нощта, но ако ти не спиш добре, кожата ти няма да се чувства добре. Ако си взела решение да нощуваш с колагенова маска или с така наречената сандвич техника, при която се нанасят продукти и отгоре се поставя фолио, може би си забравила, че през нощта е времето, в което кожата минава на режим почивка, подмора и възстановяване. Когато я запечатваш с различни неща за няколко часа, ти я лишаваш от най-важния жизнен ресурс за пълноценно преминаване на този нощен цикъл на живот на кожата. А себе си лишаваш от добро качество на съня. А лошо качество на съня означава изтощена, уморена кожа. Отбележи си свеж въздух в стаята, пълна тишина, абсолютна тъмнина, никакви маски и сандвич техники за през нощта. Нощната грижа работи пълноценно, когато тялото си почива в удобство, релаксира пълноценно, а кожата не е затормозена от мазни продукти или от увивни материи. Сподели видеото, за да го видят повече хора, които са се заблудили в нощната грижа. И не забравяй да ме последваш, ако държиш на истината за красотата.